видиш назор, тръгваш нагоре по баира. Накланяш, страниш и тръгваш. Искам концентрация. Не искам да падаме тук. Давай, тръгвай. Първо вляво отидеш. И виж, тук има един дълбок сняг в средата, внимай да го заобиколиме трябва. Отиди там наляво и сега надясно. Сега отиди надясно и пак наляво. Айде. Резко, резко, резко. Завивай са. Запани, спри, намали. Така. Браво! Това е. Само така, нищо повече. Браво! Браво! Давай! Браво! Наляво! Така, тук! Браво! Браво! Пускай надолу, пускай! Прибери тези скица, прибери ските! Отлично е, змей! Давай насам! Страхотно пускане направи, бе! Ай, как ще пропусне? Малко беше опасно да не е так. Мислиш ли? Даже скорост на нея беше опасно. Дама! Дама, тя успя да овладее, видели, че не падна и тя. Значи е добра. Браво, моите момче, много съм доволен. Страхотно пускане направих. Как са краката?